Здравейте. Бана. Брати сега го пуснаха. Ама... Ако погледнем лапките, лаппин. Да, готин. Право, трябва да отгледаме дупка. Тук не е дупка, бе. Ама има лава. И тук хора, много троващо. О, мага. Тук не е О, да, троващо. Троващо. Ба. Добре, хора. Ларв. Ивен. Да. Ларв. Я. Взема малко. Тук няма храна, бе! Има, бе. Добре, така. Да пахатне. Футбол. Лард. Следващ лард, джампа. Добре. Айде ще поджумпим малко. Както виждате, аз съм нов на джумп, така че... По-хард. Ома гръбати, абсолютно. Това аз го построя. Трябва да съм добър на джамп. Малко е хард, да знаеш. Да, то има и също така, има и пейнтбол. Искаш ли една игра за... футбол? По-джойн хора, по-джойн, ще поиграем малко. Да, аз играя. 5 секунди не трябва да мърдаме. Добре, да сме 3-4. Добре, ние сме с бяла коня. Значи да играе Рекса... Едно. Добре, 4 сме. Добре, ние сме в отбор, така ли? Не знам. Би трябва. Айде. Трябва да не бърдаш на... Чай, бе. Purple Join. Напиши Purple Join и трябва да не мърдаш. Purple Join. Не мърдай сега. Хора, така няма да мърдаме. Сори за времето, не знам, просто... Нека да си поговорим за нашите клипове. Така, съжалявам, че не може да качваме с кои са факт клипове. Много хора играят с вичицата акаунта му, не знам. В Ender Goda, в Adventure Room открадаха акаунта. След 2 минути ще говорим. Да, и всяко такова не знам защо и той вече не може да играе, почна да играе повече лига. Да, 4 сме. Той на едно място е. И нали той трябва да се намери някакъв акаунт и вече ние не играем много майка. На лига той сам понякога но. И реших да поиграя в този първо, защото според мен е яко. Айде, 10, 9, 7. И в момента почваме. 4. Почваме. Така, аз съм от Рекса, добре. Аз съм от Мареван. Аз съм от Рекса и сега ще го трепим. Чакай да взема от шопа. Тук шоп ли има, бе? Да, бе, книгата. Аз нямам пари. Бе! Кой направи, бе? Ай, това е Мареван е много добър. Умри, бе. Така, оцелих осел. Пак. Носа. Аре, бе. Много съм добър, хора. Бе, кой? Омък. Добре, оцелих, ама най-накрая. Кой би? Ви. Ей, ясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116,
беше електрик. От кой съм? О, хой, тримата! Тя е тук да си взема бълг. Купрете. Чай имам един чест, който ти дава. Още две. Един блейз род. Купрете й, бе. О, мести... Фак, кой ти, бе? Така оцеля го пак. Давай. Дирекция, що ме цели? Тос! Трябва да оцеля... Робърт! Фак, нямам неща, чай трябва да си взема от шопа. Така. Умри, бе. Yes! Аре, бе, трябва да оцелиме Тос. Майко, пък. Този други. О, yes! Гъгъ! Победихме. Искам да лепна. Чай се. Пиши поболив. Етай. Готово. Така. Варп. Варп пейнтбал. Видяхме горова. Правилата. Тапата нощ. Бяга там. Не стойте. Муте 10 минути. Спомнете. Муте или скип. Не молете за ранг. Степа на Джусън и там ще се поговорят за ранг. Оператор Сон. Умер с купуе. След админ нерди изкапа на ответ. Админ член Силви Робърт. Федор Виктор. Вип Логин 21. Онер или хакер. Това хакер е... Дет проверява хаковете. Ютубър 2004, но в момента аз не съм ютубър. Да, добре, така, добре. И ти са ларпите. О, мага. Нямам командата LARP. Нямаш ли? Колко суби имаш, бе? Не. Нямам командата LARP. Няма да тя... Дай ми командата. И си мангана какво. Ако искаш спирай клипа да сега. Не. Аре, дай ми LARP. Чай. Дадох... Чай. Имаш ли ларп сега? Там да обяда. Утра. Не. Сега? Не. Сега? Направи юзър. Сега имаш ли? Не. Чай го. Направи юзър. Сега имаш ли? Не, направи юзър. Добре. Готов си. Опа, чай. Готов си. Добре, дефалт така ли? Да. Добре, хора, нека да малко до... Готов си, май. Тя напишеш отцата, бе. Incorrecting capacity here. Ето, ще видя сега. Да, юзъм се, добре. Добре, прямо като... Ако искаш прия клипа за сега, в други епизод ще оцеляваш. Не. Вижте да се оцелят другите хора. Малко да съм по... то пак е зараза, ме е ресна. Искаш да живееш с мен? Не. Окей. Вкарите регион не има, бе. Често купчета регион.
Ало? Да. Трябва да пуши. Ще заглуша за малко. Окей, окей. Добре, хора, от тук някъде спира района. Ето това. Ядро. Биби. Да, това е на сървъра. Надявам се, това да хареса. Това беше малко ревю и следващия клип ще оцеляваме. Така, надявам се, да се хареса. Това беше не виждане.